В кой град избухва априлското въстание? Копривщица, София, Пловдив. Как е наречено писмото, с което е обявено въстанието? Горчиво писмо, черно писмо, кърваво писмо. Кой е написал записки по българските въстания? Захари Стоянов, Иван Вазов, Христо Ботев. Каналът ми е изпълнен със знания за теб. Какво означава башибозук? Военен гений, бандит, нередовна турска войска. Дай лайк за алгоритъма! Откъде идва името хвърковата чета? От местоположението на базата им, от начина по който се борят. Четата има конен отряд. Какъв е бил превзетият кораб Радецки? Пътнически параход, транспортен кораб, търговски кораб. Сподели видеото с приятел.